Здравейте, приятели! Днес е време за баскетбол. Днес ще играем баскетбол и ще говорим за основите в баскетбола. Баскетбол е световна игра, която е една от най-известните в света, независимо от опита, независимо дали сте професионалисти, независимо дали сте аматьори, независимо от коя националност сте, подаваме, стреляме и тупаме топката по един и същи начин. Днес специален гост ще бъде моят приятел Юли, който е огромен фен на баскетболната игра и който има желание да се забавлява още повече чрез нея и аз ще му покажа тънкости в баскетболната игра. Готови ли сте? Нека играем баскетбол. Юли, добре дошъл! Просто Юли, моля. И Георги, който също се включи в програмата, за да има единоборство. Все пак баскетбол е отборен спорт. Днес ще работим дрибъл, стрелба, много важни детайли, които са ключови и които, за съжаление, доста хора не ги правят. Дори и мои колеги, но нека стартираме. Готови ли сте? Супер! Да. Започваме с дрибъл стационарен. Много просто упражнение. Най-важното при дрибъла е да държиме топката под контрол. Упражнението ще помогне да контролираме движението ляво-дясно. Винаги китката е отгоре. Имаме ритъм. Баскетбол, атлетичен спорт. Прикликнете хубаво, глезените, коленцата, атлетична позиция. И сега най-важното при воденето на топката с дрибъл е да гледате тук, погледа напред. Защо? Ако... Това забравя да кажа, че са пет лицеви опори. Значи погледа е напред. Защо? Защото аз ако не виждам какво остава напред в игрището, няма да мога да подам. Така че правило номер едно. Трябва да натискаме много силно топката. Ако не натискаме силно топката, няма да има този контрол. Чисто дланта, пръстите на ръцете. Трябва да натискаме максимално силно топката, за да работи точно нервната система. Имаме тази финна моторика от фалангите на пръстите към топката. Още по-важното е да пазим топката с кое? С другата ръка. Тоест другата ръка е тук долу и пазя топката винаги, другата ръка е сгъната. Сега, като дам сигнал, искам както сте тук, като дам сигнал, имаме кросовър и продължаваме същия ритъм. Сигнал, кросовър, имаме различни смени в баскетбола. Смяна отпред, зад гърба, между краката и с обръщане. Това са основните смени. Айде, готови ли сте? Да. Давай. Баскетбола и игра на ритъма. Важно да загряваме правилно и адекватно. Най-важното нещо при загрявката е да дигнем температурата на тялото. Това на главата ли си? Да, лента. Това много ще ми даде. Фитва ли ти? Е така го слагаш. От тук ще работим малко дрибъл движение, латерално, странично и в същото време ще активираме седалищните мускули, които са основни за отскачане и спринтиране. Както казах, най-важното при загрявката е да дигнем температурата на тялото. И след това да подготвим мускулите, които са важни за дадената тренировка. В случая това е баскетбол, така че правиме упражнения и движения, които са близки до баскетбол. Сега заставате и аз като ви подам сигнал, имаме къса стъпка и дрибъл отстрани. Дрибъл трябва да бъде отстрани, за да може да пазим топката също. Айде, готови! Оп. Оп, стоп, стига толкова. Браво. Махаме еластика. Едно нещо общо с Джордан, което имам. Прическата. Я виж ти. Сега, оставаме топката долу, малко ще подготвим още тялото. Правим баланс. Много е важно неврологично да дигнем тялото. Едно, това се казва проприорецептика, в която заставаме на един крак по този начин и започваме навеждане. Сега едно правим като румънска тяга малко, който тренира в фитнеса. Да. Сега, който се чувства щастливец, може да го прави с затворени очи. Тук вече още повече дигаме неврологично целият процес в тялото. Добре.
Тук също от време работи. Разтягаме с това упражнение задно бедро. В същото време и предно на левия крак. Тоест квадрицепса тук, като стиснеме седалището, стисни седалището, трябва да усещаш повече разтягане в лявото бедро, нали? Да, точно така. Тазовите сгъвачи са много важни. Така, стоп! Добре. Сега подготвяме така наречената ексцентрична фаза. Най-важното нещо при отскачането е приземяването. Тоест, вие трябва да се научите да приземявате. Заставаме на пръсти, като дам сигнал, оп, забиваме цялото стъпало в земята и задържаме. Горе, оп, вижте как креса ми ръцете. Маховете на ръцете са ти между 5 и 20% от скок. Така че ние трябва да използваме. Горе, трябва да използваме този отскок. Хоп, добре. Хоп, разликата между елитни скачачи и тези, които са горе-долу средно ниво, е механиката. Тоест, ние ако правим механиката, ще скачаме много повече. По-елитните и по-опитните скачачи имат бърз скок от място. Експлозивен. Да, но тези, които не са опитни, точно не е това им липсва. Ексцентричната фаза да бъде бърза. И те няма да скачат много, защото първо трапа. Основата е най-важна. Добре, готови сме. Това беше малко подготвителна част. Така. Просто сменям топката. Вече по-натам може да работим и тук, нали? Това вече като свикнете, без да гледате топката, аз гледам тенис топката. Разбирате ли? Това са вече прогресии, които са по-натам. Така че, Юлка, ти отиваш там. Просто имаме смяна отпред, смяна на топката. Това е най-елементарното. След това минавате на стълбичката. Е, това време. Стигнал съм до тук. Хоп, смяна. Идвам тук и започвам. По два крака. Хоп, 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 хоп. Стигам тук. Смяна. Дрибъл. И поднасям в коша. Това беше от нас, приятели, една бърза тренировка, основи в баскетбола с моят приятел Юли. Много е важно в баскетбола детайла. Баскетбола е толкова динамична игра, че всеки един детайл е от значение. Къде стоиш крака, къде стоиш ръката при стрелба, при дрибъл, при движение, защита, нападение. И затова се радвам, че Юли се разбрахме да направим една така импровизирана тренировка,
и той е голям фен на баскетбола. Последните 2 години беше заедно специален гост на нашия баскетболен лагер The Jam, международен баскетболен лагер за дечица. И тук, Юли, искам да те поканя пак официално да дойдеш. Това лято, надявам се, да ни пуснат, да няма никакви рестрикции. Това лято пак сме последната седмица на юли, първа седмица на август в Самоков. Така че ако приемеш поканата, ще се радвам. Там също ще тренираме и тук искам да те предизвикам. Има време до края на август. Знаех си, че ще има и нещо друго. Имаш време, около 2 месеца, аз ще ти помогна, каквото е необходимо да се подготви чисто баскетболни. И предизвикателството е да играем едно на едно, старото куче с младото куче. А между другото, аз съм по-навид да играя с теб едно на едно, защото съм сигурен, че тия моите резачки ще ме контузат. Сигурен съм. Първо, искам супер много ти благодаря за тренировката днес. И аз съм много далеч от професионален баскетбол или нещо такова, но супер много се изкефих, че дори един аматьор, който просто се кефи на играта, гледа Леброн Джеймс и големите и се кефи на движенията, научи нещо полезно и със сигурност това нещо ще ми помогне и в моята игра в квартала. Така че много ти благодаря. Баскетбола е световна игра, независимо от опита, независимо от възрастта, независимо дали си професионалист. Баскетбол е баскетбол, стреля се по един начин, подава се по един начин, така че Юли, ти го можеш с малко фина настройка. Сме готови. Имам прическата, имам екипа, остави да ме научиш как да игра. Благодаря много, Киро. Аз също, това беше от нас. Може да видите повече на thegenbasketballcamp.com. Това е нашия сайт за баскетболни лагери. Ще се радвам да видя същите лица, които бяха и последната година заедно с нас. Ако сте аматьор като мен, запишете се при Кирито. Определено ще научите неща, които аз днес за 2 часа или за 1 час научих повече, отколкото за последните 30 години. Така че чекнете Киро за баскетбол. Определено ще ви научи на много интересни неща. До следващите приятели. Ево, братле. Изчезни, брат. Ти благодаря, наистина.